Okay. Здравейте, скъпи приятели! Днес се включвам на живо за вас от моето импровизирано танцово студио, за да споделя с вас още една част от моята вътрешна стабилност. Танците са голяма част от моето ежедневие. Аз танцувам не само ориенталски танци, и класически танци, както знаете, оттам съм правила видеа от моето училище по танци, там където участвам, не където преподавам. Това, което искам да споделя с вас, танцувайте, танцувайте, танцувайте. Чрез ритъм и танц познавате отново всички граници на вашето тяло. Всичко това, свързано с голямо удоволствие, разбира се, ви дава една разкошна възможност да бъдете щастливи, да бъдете тук и сега и да изградите своята вътрешна стабилност. Аз съм Зориер и съм консултант по личностно развитие и констелатор от Академия Щастлив живот и с удоволствие ще работя с всеки един от вас. Благодаря ви!